Сред целите на международното събитие е да се създадат бизнес взаимоотношения, които да изграждат следващото ниво на иновации. Гост на форума беше министърът на иновациите Милена Стойчева. Тя заяви, че държавата ще подкрепи високите технологии и иновативните проекти, свързани с развитието на хората и обществото. Ние искаме да подкрепим този нов тип подход, в който се създават решения, които са с много по-висока добавена стойност и които могат да допринесат и да подобрят съществуването и средата, и на местния бизнес, както и в международен план. Във Варна беше създадена първата у нас високотехнологична долина, която е една от 9 в Европа. Приоритетите за иновации през тази година са логистика, транспорт, туризъм, култура и творчески индустрии. На практика ние се опитваме чрез това събитие да дадем старт в няколко посоки на развитие на иновационния потенциал на местните екосистеми. Идеята е те да намерят пресечна точка на интереси и да работят в една посока. До края на новия програмен период у нас ще се реализират 2 програми за иновации, които са на стойност 5 милиарда лева. Едното е свързано с развитие на иновации в предприятията по конкурентоспособност и тук ще бъдат ориентирани, ще бъдат дадени възможности за всякакъв вид. Микро, макро, средни предприятия, големи предприятия, които да се взаимодействат с малките, както и стартапи. Чрез втората програма Министерството на иновациите ще подкрепи връзката между наука и бизнес за научни изследвания. И през тези модели, през тези нови сътрудничества всъщност да намерят решение да достигнат до пазара и в икономиката, така че да подкрепят всички граждани. Министър Стойчева каза още, че ще бъдат създадени нови кампании, които ще поощряват младите хора още от училище да мислят за предприемачество и иновации.